Лудата банда са момчета от квартал Кичук, Париж, събрали се заради любовта си към футболния отбор Ботев Пловдив. На 1 ноември фракцията навършва 10 години от създаването си. Решават да отпразнуват годишнината с нещо нетрадиционно, което ще се запомни – графити. Първият без лика на Христо Ботев, нарисуван върху българския триба гранит. На него е написан и стих от поемата Хаджи Димитър. То, с който падне в бой за свобода, той не умира. Графитът с дължина около 200 метра е направен за около 10 дни. Надписът е напълно легален с разрешение от община Пловдив. Автори на произведението са графити артисти от Пловдив. Ботев Пловдив си играе мачовете в Коматево. Всички ботивисти малко или много подходят на мачове миналото от тук. И така искахме да ги накараме като гледат тези красиви графити, тези красиви картини, да събудим малко националното чувство, националното самосъзнание. Срещу лика на Христо Ботев от другата страна на булеварда бе изрисувано още по-сериозно произведение на изкуството – графит с 13 от най-значимите исторически личности на България, сред които Васил Левски, Паисий Хилендарски и Панайот Волов. Подобен вид графити се възприемат добре от по-голямата част от пловдивчани. Това, което достига до мене, всичко е позитивно настроено и положително като цяло. По графитите работят основно двама души. Всяка рисунка струва на бандата по 1000 лева. Спират до тук, въпреки че идеи не липсват.